Края на България. Развей знамето на България. Чакай, така да почвам. От телефона ще ги... Не, чакай, като почнеш, аз е така правя. Това е първото нещо. Ама, аз може така. Пауза. 3-2. Ето го знамето на България. Ето го знамето на България. Ето го, вижте го от по-близо. Има жълто, както виждате, малко цип. Всякакви други работи. Айде, развей знамето на България. О. Сега обявявам тази страна за България! Да! Ура! Да! Дай да го сваля това. Да! Как се сваля това? И сега Радослав ще ни покаже как се сваля това чудо. О, не може да се свали! Може да се. Знамето е толкова мощно. Как да не може да се свали, бе? Я бега тук. О, той свали знамето, срам и позор. О, не, той ме бие с знамето.